И здравейте хора! Както виждате, купих два чифта глави. Значи един чифт бели площи с малко си и един чифт, по-точно една женска, парниви. Сега им казах крилата с лъжца и трябва да сипнат и да покажем другите глави. Значи тук ги приместих и още една мардинка купих и бирменки. Ето с белите крила. Той ми е главаника. Която ще направя малко и по-хубаво. Сега смених местата. Скоро не мога да правя много ключчета.